Отпред на чело.
Sesini çıkıp başlayın. Значи, ползваме специално от Чичо Паши за абитуриента. Също така за братци, за Чова, за снаха си Лица, за племенника си, за Цеци. Еп сама него стенге, мате холяне. Специален поздрав за всички гледащи и виждащи това предаване. Живо! Ек Шугар Форос, Ицо Машината, Pe Dacasa.